Здравейте, приятели! Днес ще играем една игра, която се казва Electric Man, електрически човек, електрически мъж. Отказението. Такъв сега да бъде... Ето е. На изи, защото там е най-лесно и най-интересно, пък може би в другите епизоди ще играем на нормал и на про. Но за сега на изи. И така. Започваме. Битките за днес. Обикновено се използваха. Добре. Фаре е много да. Бам, бам, бам. И са бам. Иха. Ча. Опа. О, не древе. Гледай си работата, ей. Чао, чао. Нога да ме удари. Аре, удари го, така. Айде. Чао, чао. Сате. Бам, бам, бам. Този път са двама. Единия чука. Бам. И чука. Дай се себе си. Тихо. Защо го ходи? И така. Чао. Леле. Баба. Махи се, ей. Чао. Добре, следващото ниво. Кирен Гуд. Добре. Да ги видим колко са силни и слаби. Двама са. Добре. Давай. Давай. Бам. Последния? Не. Он още жив. Бум. Айде, чао. И хора, спри за малко на пауза. И така. Добре. Сега да ги видим тея. Колко ли са? Трима сигурно. Познах. Аре. Бум. Аре, бе, те са много гади. Бум. Бай. Умрете, айде, един умре вече. Айде, чуката. Умре, бе.
чао. Така. Следващите. Те ги минахме. И сега следва е този дозермен. Май само един. Или пак двама, не знам. Двама са. Добре. Бум. Се развъв какво за да ме атакува. Брон. И то скъде го виждате. Бам! Уха! Те се ме убиха. Стига. Нищо. Сега ще ги убиваме сега. Аре! Бая! Айде, умирай! Чупката! Аре, тос! Тос как ме удари! Бум! Стига, бе! Няма да се откажа, тук сме ги бия тези двамата. Айде. Просто примята, бе. Бум! Къде се намираше? Чуката. Един умря. Айда! Бам! Къде си, бе, моето момче? Бам! Айде! Чао! Бум! Бай! Да, хора, мисля, това работи всичко за този клип. Ако ви е харесал, се абонирайте и ударете бутона лайк, направо го щупете. Аз бях Петон и ще видим на следващия клип на тази игра, а може на някой друг клип. Но все някой се видим и айде, чао!